Ние продължаваме промяната Демократична България и искаме българските граждани да разберат, че докато се спали тази нощ, което е нормално, беше извършена, както да перефразирам, нощта на хартиената бюлетина. Това беше проведена нощта на хартиената бюлетина и коалицията за тази хартиена бюлетина вече е ясна на всички. Ние няма да позволим. Миналите избори ги купиха, тези искат да ги откраднат. Няма да го позволим. Какво ги дразни? Колеги, нека да бъде ясно какво се случва днес в парламента и в последните дни. Претенциите и заявките, които политическите сили дадоха пред своите избиратели и тук от парламентарната трибуна в разговорите, че ще има връщане на парламентаризма, ще има диалогичност. Всички тези заявки и претенции, те станаха невалидни с нощи като задраскана бюлетина. Много неща можеха да се случат в този парламент. Имахме достатъчно време да приемем нов бюджет, да се погрижим за българските граждани и за бизнеса. Всичко, което обаче беше в приоритетите на хартиената мафия, всъщност беше да се мине като с кални бутуши през изборния кодекс, в нарушение на всички правила, и ние се чудим защо е това бързане. Кой иска да отнеме гласа на българите и да подмени техния вод, кой иска да запуши устата на българите в чужбина. Ние това няма да го позволим. Тази нощ в правна комисия заседание продължило близо 18 часа. Хартиената коалиция между ГЕРБ, ДПС и БСП единно и методично прегази изборния кодекс, премахвайки на практика изцяло машинното гласуване, оставяйки само хартиено гласуване и превръщайки машини за 80 милиона в обикновени принтери за печатане на хартиени бюлетини. Хартиената коалиция премахна Обществения съвет към Централната избирателна комисия, заради това, че този Обществен съвет, който е всъщност израз на всички граждански организации в страната, си позволи да направи негативно становище за връщането на хартиената бюлетина. Хартиената коалиция премахна въведения многомандатен избирателен район чужбина и ограничи правата на българите в чужбина да гласуват, като дигна от 40 на 100 гласа заявления за отваряне на секционни избирателни комисии в чужбина, намалявайки драстично възможността за откриване на такива секционни избирателни комисии. Брутална саморазправа с честния български избирател. С десетките, да накажа стотици изменения, които се приеха против правилата, не се дават абсолютно никакви гаранции за честността на вота, за нормалното протичане на изборния процес, а напротив, създава се огромна предпоставка за злоупотреби, за манипулация на вота, за купен вот. Едни практики, на които бяхме свидетели до преди няколко години, се завръщат с пълна сила и е повече от очевидно, че това беше основната цел на колегите от ГЕРБ, ДПС и БСП, които тази вечер неизменно в почти всяко гласуване бяха заедно, ръка за ръка, неизменно, под зоркия поглед на госпожа Десислава Атанасова и под безкрупулното и безпардонно водене на заседанието от председателя господин Чолаков, който не се свенеше да заглушава гласа на моите колеги в комисията, на мен самия, на колегите от Демократична България и Български възход, да се прекратява дискусията, да се отнема думата, да се отправят лични обиди. И това се случи на моменти без пряко излъчване, през нощта, далеч от погледите на всички български граждани.
претенцията, че видиш ли, те не вярвали в машините и затова искат да има възможност и на хартия, с нощи катастрофира в реалността. ГЕРБ, ДПС и БСП не подкрепиха нашите предложения за повишаване на прозрачността на изборите. Уж искаха да имат достъп до кода, а гласуваха против това той да бъде предоставен. Не представиха нито едно доказателство за манипулация, нито един пример, в който машината да е преброила грешно. Въпреки това, имайки мнозинство, но нямайки аргументи, върнаха на практика хартията изцяло. Не става наистина, нали? Това е съвместна трибунка, има въпроси към вас. Господин Петков, добър ден, казвам се извън...